Ето какво правим по Средност. Здравейте, аз съм Николай Господинов, това е канал на IG. Днес ще ви представим Павло Стайл. Да. Какво грандиозно представяне. Добре, дай да си направим една реклама сега. Хората, ако имат бал, сватба, кръщене, могат да си поръчат костюм онлайн, нали? Да, бе. Съвсем скоро ще има сайт. Най-добрия в околията по луксозни костюми. Бранд Павло Стайл и Тьотели. Нали така? И как? Тьотели. Тьотели. Нали като Тьопек, ама малко по-така начукано. Ти се едно четещо отворение. Само паре. Дай сега разкажи за хора чума. Чухме е заработен от кашмир. Чакай сега, както на Павло, както му е... Както на Павло му е... Белия нерещика на български. Я кажи, от каква материя е толкова костюм? Аз това не го знам се. Не си прочел урока, не знам. Този костюм е Бен Бордасен Кордман. Това нали не е псуня? То точно такива снимки трябва да има някакви. Такива деца... Не трябва да стоим на едно място, защото ти като стоим на едно място и... Ама тя иска там, фотографа... Да. Фотографа иска да стоим на едно място, защото я разваляме фокуса. Да, обаче ако стоим на едно място, не стават много... Да, неестествени снимки са най-хубави. Така. Фотографа? Що така? Аз тук... Рафинирали, шкуваме ли някакво? Не стия на работа. Стой мирно. Те ще стоят мирно. Митко, става ли? Или нищо не става? Става експерта. Става. Знаеш какво става? Той е бат, къде си? Той го пробах. Този не са. Колко е часа? 2, 3. 5. Чакай. Няма музика. Часа, не знам. 11. 11 ли? 11. 10. 10. Аре бе. И така, скъпи приятели, моя влог продължава. Естествено, забравих да снимам. Исках да ви покажа какви продукти използвам за лице. Какво ще си обличам. Така малко по-информативно да стане, но всичко се случва на полусъединител при мен. Сега трябва да минавам през нотариус с Николай, защото имаме граждански брак и ще прехвърля някакви неща. Или някой да не си мисли, че съм ненормална и си говоря сама. Да, за това бързах, защото ме чакаше пред блока. И след това ще ходим да купуваме легло на Илана. Между другото ще ви издам една тайна тук в това видео. Към края на лятото може би ще се преместим. Но това е една малка тайна, която ви издавам. На този етап обаче искам да вземе много голямо легло на Илана, защото вече нейната кошара взе да става малка. Ето го и да Биг Боса. Здравейте, Биг Бос! Как сте? Как ви се отрази с нощната фотосесия до 1 часа? Ти не си бременна. Що? Как съм бременна, че утли си? Просто съм за широка риза. Ето виж, имам плочки даже. Айде да ви докажа, че не съм бременна. Пусни. Как? И отпускам го, това е. Не, пусни ризата. Виж, гледай се едно бременна. Просто съм за широка риза. Иначе не съм. Тие бящи, даже ми бяха малки, но вече не стават. Добре. Иначе ще е момче да знаеш трябва. Не. Айде ходим да взема на кухня. И така, вижте какво си купих от книжарница Хеликон. Нещо, на което съм хвърлила около много време. Да, и един молив на Илана за 6 лева. Чудо! Изнуди ме да й го взема.
книгата на Силвена Рол. Включи ми се телефона към колата. Книгата на Силвена Рол отдавна съм и хвърлила око. И ще видим дали ще ми остане време да сготвя нещо от нейните неща. Така, то сигурно нещо ще ми остане време да сготвя, но да готвя по-често. Има доста рецепти. Ще ви споделя мнение по-нататък за нея. 130. Толкова ли са? Повече от 130 не устоиме рецепти, да. Хареса рецепт? Айко, тук гледаме легла, а Илана въобще не иска да тръгва от тук. Какво е това? Моето. Твоето е така, не? Сестра. Баба е Николета. Харесахме бюро. За? Кой? Ето. За Бил Гейтс, създател на Microsoft. Да, чакай, да работя тук. Тук ли ще работиш? То това е мъжка стая. Мъжка стая. Трябва да харесаш женска стая. Да, трябва да е розово. Това е той. Тя като порасне, само аз ще избере пола. Не ли така? Аз виждам пламало това. Кво има там? Да. Еми, това е тясно и високо. Леглото е харесано. Само чорша. Уважаеми клиенти, добре дошли в Айко. Заповядайте в ресторан Айко и се насладете на специалитетите от нашата кухня. Магазин Виденов, втора дестинация. Избрахме легла, поръчахме го след около 7 дни, трябва да го доставят до адреса. Избрахме легло от Виденов, обиколихме всички магазини за мебели, но само от Виденов ни предложиха доставка, която да е по-малко от 10 дни. А ние с Николай, като се наумим нещо, го правим винаги днес за утре. Илана по пътя за спа. Сега деня ми беше с коренно различни планове. Днес цял ден трябваше да обработвам снимки, но ще го правя цяла нощ, а не цял ден. Отивам да взема Лина и ще ходим с децата да карат колела, защото една приятелка ми се обади, че ще излизат и ни поканиха. И аз, нали, не мога да отказвам. Отиваме на разходка, пък после ще се довършвам работата. Аз съм свикнала да не спя. Вече е трета година, така че не ми прави проблем дали ще обработвам през деня или ще обработвам цяла нощ и няма да спя. Рисковете на професията. Да. Иванчето направо не знам как ще я събуждам. Направо съм забравила какво е да снимаш влогове. На моменти ми се случва просто да мълча и нищо да не ми идва отвътре нищо да кажа. Просто е така да се снимам и да си мълча. И просто да ви напомням, че може да се абонирате за канала, да се събскрайбнете, да лайкнете видеото, да ми пишете един коментар, колко ме харесвате и колко ме мразите. Зависи. Винаги има две мнения по въпроса. Айде, Николета, спирай да говориш. До после. Така изглеждам аз след тежък ден, тежък полуден. Успях да свърша всичко друго, но не и да се занимавам с обработка на снимки.
Така че, не знам днес къде ще се включвам повече, защото ми предстои да правя вечеря. И може би ще се включа утре. Казах ви, че последно време не знам какво да говоря в влоговете, защото просто съм отвикнала да снимам такива видеа, но ще се поправя. Да, обещавам. Are you okay? Ами така, няма да го видиш, като си сложила якото на главата вкъщи. Включвам се от, мисля, че е втория ден на моят влог. И както ви обещах, ще ви дам малко мнение за тази книга. Т.е. ще я разгърна пред вас. И ще ви кажа дали си заслужават 35 лева за нея. Според мен да, защото има над 130 здравословни рецепти. Нещата, които прегледах, са просто уникални и много бързо се готвят. Днес обаче ще си направя златно мляко. Начиснала съм там бадеми, след малко ще ви покажа какво се случва. Сега ще ви покажа и какво е съдържанието на книгата. Безценен блясък и супер храни, енергизиращ старт на деня, ядкови молека и масла. Може да си направите ядково масло от шамфа, стък, от бадем, ядкови млека, разни рецепти как стават. Тук морските дарове, брутални, супи и салати, ястия с месо, подправки и сосове. Това е нещо, което на мен много ми харесва, защото винаги се чуя какъв сос да слагам на салатата, примерно. Сега отиваме на енергизиращ старт на деня, който е на страница... тук малко отцапах. Който е на страница 55. Чакайте да видим сега. Тук има много готино зелено лате, чия и матча, супер барчета, нейно величество гранолата, извинявам се, ядкови млека и масла. Сега, както ви казах, исках да си направя златно мляко, тъй като това може би беше първото нещо, което отворих и прочетох като рецепта. Има бургери. Така. Къде беше? Това ето ги маслата, домашна нателла, златно бадемово мляко. Ето, накиснете бадеме за 8-12 часа във вода. Аз съм ги накиснала. Ето ми ги бадемите, сурови бадеми. Трябват ми около 160 грама, тук съм мисля, че 140, 1 литър вода, една супена лъжица мед или друг натурален подсладител, по желание, една-две супени лъжици куркума на прах, щипка морска сол. Така. Бадемите са накиснати, отсеждаме и изплакваме. Поставяте в блендер заедно с меда, куркумата, щипката сол и водата. Блендирайте на максимална скорост за около 1-2 минути. Трябва да получите смес с консистенция на мляко, с пяна по повърхността, прецедете през торбичка за цедене на ядкови млека, тензух или много финна цедка. Правим го. Смятам, че ще стане много вкусно. Ще ви кажа след малко, сега почвам да го правя. Какво имаш? Мале, как се направи така, бе? Това ми се получи. Сега го слагам в блендера и да видим. Забравих. Куркума на прах, щипка морска сол. И сега ще слуша. Ето. Така, ето какво се получи. Доста приятно на вкус. Между другото, като изключим колко трудно го направих, защото блендера ми изпусна. Ето този блендер. Всичко тук стана в куркума и целият ми плод е жълт, но се получи много добре и е много вкусно. Между другото и доста полезно. Вътре има бадеми, мед, вода и куркума. Сега ще изпия една чашка. Страхотно е. Между другото в рецептата няма оставена информация какво мога да направя с тези бадеми. Ще се радвам да ми споделите какво мога да ги направя. Примерно да ги изсуша. Да ги направя на... Не, всъщност то на брашно няма да стане, но ще чакам вашите идеи, какво може да не ги изхвърлям. Смятам да приключа това видео до тук, защото единственото, което мога да ви показвам последните няколко дни са разходки с децата, обядване, закусване, спане, лудница и всичко от видео е накъл. Ще се видим в следващото видео. Пожелавам ви
един прекрасен ден или вечер, зависимост от това, кога гледате видеото. Чао!